Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишление за днес, в сряда, 2 февруари. Тъй като вчера прочетохме 21-та глава на Деяния на апостолите от 8 до 14 стих, днес отново ще се спрем върху тях в нашите размишления и ще кажем нещо за онзи пророк Агав. Освен географската асоциация на Агав с Юдея, Лука не дава никакво представяне за него, нито известие за поздрава на вярващите в Кесария или за топлия му прием там. Има още едно споменаване за пророк Агав, който пророкува за глад. Най-вероятно е добре да ги свържем двамата. Тоест в една личност. С непосредственост, която показва неотложността на неговото пророчество, той идва на събирането на вярващите и започва да пророкува. Както в по-ранната си поява, Агав носи конкретно пророчество, но тук той изпълнява и прави някакви пророчески действия, така както и говори. Взимайки пояса на Павел, Агав връзва собствените си крака и ръце в действително пророчество, напомнящо онези на старозаветните пророци. Например, 3 царе 11 глава, Исаия 8 глава, а също и 20, Иеремия 19 глава и 27 глава, Езекиил 4 глава. По-ранното описание на Павел за себе си като обвързан в духа, тук отеква, но някакси зловещо. Агав твърди, че иерусалимските евреи ще вържат Павел и ще го предадат след това на езичниците. Разказа, който се развива в Иерусалим, не съответства точно на това твърдение, тъй като римските власти арестуват Павел и го задържат в арест. Но те правят това поради бунт на евреи, които са разгневени от Павловите действия. И както Лука начерта по-широката картина, често евреите са тези, които провокират действията на езичниците срещу Павел. Формулировката на пророчеството също е успоредна на тази относно Исус в Лука 24:7 и това, което Павел ще каже за себе си в 28-та глава на Деяния на апостолите, 17 стих. Стихове 12 и 13 представляват кулминационната точка на целия този раздел. Първо, усещането за предчувствие, което заобикаля пътуването на Павел до Йерусалим, придобива най-силната си форма, най-голяма яснота именно сега. В Милит старейшините заплакаха и прегърнаха Павел. 20 глава, 37 стих. В Тир, ученици, които вероятно не са го познавали преди тази среща, го изпращат до кораба и се молят с него, като преди това са настоявали да не отива в Йерусалим. Тук дори разказвача се присъединява към предчувствието, тъй като ние и хората заедно се опитваме да попречим на Павел да завърши пътуването. Павел отговаря на страховете на общността със собствените си емоции, отразявайки още веднъж дълбочината на привързаността си към вярващите, а и сред тях. Накрая Павел потвърждава своята решимост най-силно. Той желая както да бъде вързан, така дори и да умре в името на Господ Исус в Йерусалим. Опита да се спре Павел само подчертава решимостта и сериозността на пътуването. Фразата «името на Господ Исус» припомня сцени в Йерусалим, където проповядването и изцелението се случват в името на Исус. То също така припомня апостолите в Йерусалим, които се радваха, когато страдаха за името на Исус. И особено изявлението на възкръсналия Господ, че Павел ще пострада в неговото име. Пред лицето на тези неща и на тази решимост и разказвача, и вярващите признават първенството на Божията воля, повтаряйки думите на Исус на Елеонския хълм. Амин. Нека да се помолим. Господи святи, благодарим Ти, че понякога предначертания пред нас път може да ни преведе и през трудности, а в някои случаи дори и до смърт, и през смърт. Господи, благодарим Ти, че тези християни от ранната църква са си давали живота за Тебе. Молим Те, дай ни и ние да си дадем живота за Теб, а не за нещо друго. Благодарим Ти, Господи, че Павел бе така решен да Ти послужи и знаеше, че неговата мисия свършваше в Рим при престола на императора. Молим Те, Господи, да благославяш и нас, да свидетелстваме за Твоето име, така както Павел и другите негови спътници и съвременици ни свидетелстват за силата на свидетелството.
показват ни колко силно може да бъде свидетелството за Христа. Молим те, благослови ни тази вечер, бъди с нас. Амин. Благодаря ви, че и днес бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички нас. Амин.